момчето вървяло, вървяло и стигнало до ръба на света. Може би се е показало планетата Марс и там е сухо и пусто. И няма никакви следи от хората. Колко било щастливо момчето и продължавало да върви, докато разтикнало до един полезар склон. Огледало се и не видяло нищо, освен едно голямо сухо цвете. Довяляло го и решило да го спаси. Сетило се за реката, но било много далече. Нямало значение. То тръгнало, прекусило целия свят, стигнало до реката. Загребало с шепи и завърнало пред цветето. Когато отишъл останали три капки кръв, къщал се 20 пъти. Едни двете се изправи. Разправям мъжето, капна много и се спал от светите. Това време, дикен кръв се посли и тръгнали да се търсят. Прекусили целия свят.